Вярвам, че днешният ни гост няма нужда от специално представяне, защото е автор на някои от най-популярните, най-четените и най-продаваните български романи в последните години. Мамник, Лехуса, Аждер и все още не излезлия. И на Пермафрост, на Вълчи разкази. И точно така, Васил Попов. Добре дошъл. Подхващам те от където последно си бил. Миналата седмица се върна от Антарктида. Какъв беше повода въобще? Как се озова ти на българската мисия? Повода беше Пермафрост, тъй като действието на Пермафрост се е развивало на българската ни база на остров Ливингстън, на Свети Климент Охридски. Аз още когато написах Пермафрост не бях стъпвал изобщо никога на Антарктида и за мен беше много по-трудно написването на тази книга в сравнение с Мамник, където действието се развива в Трънско, аз съм си от този край, баба ми и дядо ми са от там. Си го познавах си го, нали? Беше доста по-лесно. Но за Антарктида трябваше да правя едни проучвания, да разпитвам много полярници, които са били там, защото когато пишеш художествена литература, ти трябват всякакви детайли. То не е нужно само да прочетеш в енциклопедия нещо. Трябва ти лични преживявания, да разбереш когато излезеш от българската база, какво виждаш пред себе си. Океан ли е, ледници ли се виждат първо, колко време отнема стигането от точка А до точка Б, примерно от българската база до съседната испанската база, понеже ще са сравнително близо. Всякакви такива малки неща. И миналата година, когато все още се снимаше сериала, изведнъж професор Пемпирев ми се обади и ние с него се бяхме запознали пък на едно друго събитие, съвсем случайно, беше много смешно. Бях в Монтана, започвам отдалече. Бях в Монтана и точно си говорим в библиотеката за Пермафрост. И по едно време чувам аз познат глас, нали, гласа на професор Пемпирев, обаче нали, звучи от друга зала някъде отдолу и питам, тук чувам, питам модераторите, нали, водещи. Те казаха ми, да, професор Пемпирев в съседната зала си прави представяне на своята книга. Към защо? Не ги обединихме двете събития, аз разказвам за Пермафрост, нали, да. И слязох и да се запознах тогава всъщност за първи път с него. Той каза, да, аз прочетох книгата и много ми хареса и вика, даже ме пита, ти бил ли си на базата, защото си написал всичко, все едно си бил, ама не помня да си ходил. Казвам, нали, за съжаление не. И няколко месеца по-късно, когато все още си имаше сериала, януари месец беше, ми се обажда той и вика, искаше за продължението на книгата на Пермафрост да дойдеш на Антарктида, заедно с мен. И аз много се трогнах от това предложение, разбира се. Не на всеки му се случва да му предложат такова нещо, обаче тогава точно трябваше да му откажа, за съжаление, защото трябваше да избирам между сериала, който се случва само сега се снима, нали? Или Антарктида, която се надявам да си бъде години наред, нали, там. И така и му казах, нали, към професоре, надявам се, че до година ще ме поканите пак. И ето, покани ме и отидох. И така, да. Тоест ще има продължение на Пермафрост. Да, ще има. Добре, това е новина. Да, ще има. Само си чака времето, защото преди него трябва да излезе на хартия третата част от поредицата Мамник Аждер, която има вече за аудио, като аудиокнига. Сега може би април месец, почти сигурно април месец ще излезе на хартия. В момента се редактира четвъртата Кара Еврен, която пак живот и здраве през май месец ще излезе пък на аудио, в края на годината на хартия. И една друга история, която с Захари Бахаров в тандем създадохме преди години, тя просто си чака времето. Мартар, пак е едно чудовище от българския фолклор. Така че се събраха едни 3 книги, които просто си чакат реда, а пък в рамките на една година не е много хубаво да излизат толкова много книги. Така че може би Пермафрост, може би до година ще започна работа по-сериозна по нея. Ти остави излизането, аз просто се чудя. Ти как смогваш? Аз също се чудя все още. В интерес на истината мисля да забавя малко темпото, защото това не е нормално и чисто здравословно започвам да го усещам с проблеми в кръста и тем подобни неща. В кръст, в очи и във всичко. Така че и с издателство и с всички сме си говорили, че няма да продължавам в този... обикновено е прието, че за написването на една нормална книга отнема 2 години. Сега излизат 3 книги в рамките на една година. Нали? Това е нечовешко и мисля, че и не е хубаво, понеже има риск да се отрази на качеството в един момент, което аз не искам. Надявам се, че не се случва на този етап. Но аз искам да имам време. Нали, много писатели казват, че като напишат една книга и след това оставят за месец-два, изобщо не работят по нея, за да забравят.
Да. за да си видят грешките, защото ти иначе не ги виждаш. Ти написваш нещо и си мислиш колко е велико, но като мине един месец и като го прочетеш втори път си казваш каква е тази глупост, нали, която съм написал, това трябва да го пренапиша. И аз искам да имам такова време, не искам да пиша и то веднага да излиза на пазара. Да. Според книгата на Стивън Кинг, записането всъщност е 6 месеца това. Да. Този период. Да, аз казвам в най-добрия случай 1-2 месеца, да. Но е прав, мога да се с него, че да те върна на Антарктида. Понеже предното ни интервю, макар че беше писмено, беше по повод пермафрост, ти тогава каза, че си се вдъхновил за този роман, защото много учени са разказвали, че първата нощ на остров Ливингстън са сънували и починали близки. Ти сега отиде, случи ли ти се нещо странно и мистично? Точно това ми се случи на мен. Честно казвам, не ми се вярваше. Наистина ли? Да. Първата нощ сънувах дядо ми, който почина преди години. Чисто като сън не беше нищо особено. Въпросът, че беше толкова реалистичен и толкова истински. Просто си бяхме на село. Като едно време аз бях дете. И просто ляхме да спим и си говорихме как да лягаме да спим, защото сутринта трябва да става рано. Някакъв такъв разговор съвсем обикновен. Въпросът, че беше толкова реалистичен, че аз след това, като се събудих и бях абсолютно разтърсен, така че дори само заради това преживяване си заслужаваше целият път наистина до Антарктида. Едно си видял наистина, невероятно беше наистина като усещане. Сега предполагам, че това нещо е по-скоро чисто психологически по някакъв начин. То впрочем имаше проекти за изследването на съня на Антарктида. Трябва да призна, че не съм се интересувал от какви са резултатите и заключенията, но имаше учени, които ходеха и изследваха съня на хората, които спят на базата. Това в книгата е описано един метод полисомнография. И аз подозирам, че все пак ти отидеш на края на света, нали, имаш много мисли и в момента, в който отидеш там и се отпуснеш, мислиш си за близки, няма как да не си мислиш за близките, когато отидеш на толкова далеч. Аз колкото по-далече отивах, толкова повече ме хващаше, то не е точно думата страх, по-скоро такова вълнение и притеснение не от самото място, а от обратния път, който е толкова дълъг и той става все по-дълъг и по-дълъг. Нали? Сикам, боже, аз как ще се върна? Толкова е далече. Мисля, 14 000 км от една седмица се пътува до там. Пътя до там също има много неизвестни, тъй като ние пътувахме от София до Рим, от Рим до Буенос Айрес, от Буенос Айрес до Сантяго, от Сантяго до Пунта Аренас, от Пунта Аренас до остров Кинг Джордж с военен самолет, който също си е голямо предизвикателство, и от Кинг Джордж до нашата база вече с нашия кораб българския. Свети Кирил и Методий. На Антарктида времето се променя много бързо. И ти си правиш едни планове, без да знаеш. Прогноза за времето е нещо много условно там. Нали? Наистина то се променя за секунди. На мен ми се случва само да се кача за малко в кораба до каюта и в момент, в който изляза, тай времето вече се е развалило. Случвало се вече да сме облекли костюмите, защото ти обличаш костюми преди да се качиш на лодките и да следеш на брега, които са против на мокрене, нали, ако паднеш във водата, да чука на дърво, нали, човек. Но ми се е случвало просто да вляза, да си облека костюма и вече почти всички са готови да слизат от екипажа и изведнъж се надига вълна и казват, не може да се слезе. Нали. Ние когато отивахме към Антарктида, трябваше с военен самолет Херкулес от Пунта Аренас до Кинг Джордж да летим и един ден просто времето на Антарктида беше лошо, на Пунта Аренас не, но кацането беше невъзможно и се отменя полета. И това нещо може да се случи на връщане. Случва се нещо такова на връщане, но там нататък всичките ти полети и целият ти график отива. И си е... Да. Но си се прибрал благополучно без такива происшествия. Да, аз единственото происшествие, което имах, беше много скучно. Викам, това е, значи отиваш на Антарктида и хората ще очакват някаква невероятна история. Тя какво ми се случи? Просто в каютата спах те са такива легла на 2 етажа, на втория етаж и като слизах, просто удари вълна и аз слизах и паднах и си изключих пръст на крака. Малко пръстче и така. И след това няколко дена куцуках и към колко скучна история. Нали? Но имаше между другото и други такива чак екстремни, не знам дали мога да ги нарека, но имаше ситуации, от които можех да извлека вдъхновение за истории. Един ден слизахме Аз между другото имах и късмет, че времето в повечето случаи беше хубаво. Което на Антарктида наистина е някаква аномалия. Там през повечето
дни е мъгла, ветрове, облаци. Аз когато бях, беше спокойно, беше слънце, сравнително топло. В смисъл, хората си представят, там по това време е по реалното лято и температурите не са чак толкова трудни за понасяне. Летни са. Така да се каже. Ами не летни, но те са Да. по реалното лято е като нашата зима тук. Да. Нали, около нулата са, което е търпимо, нали, като си добре облечен и екипиран. И, но другата причина, поради която смятам, че имах късмет, беше, че с екипажа бяха хора от военното в училище в Варна, като включително и адмирал Боян Медникаров, и той ме покани да бъда повече време на кораба. Ме развеждаха много из кораба, командира на кораба, станахме големи приятели с него, с Радко Муевски, който е страшен пич. Казаха ми как работят в машинното отделение, двигатели, абсолютно всичко ми разказаха, нали, какъв е невероятно възможно, защото кораба не е само научно-изследователски, но и военен. Това са военни хора, които управляват кораба, и всичко беше страшно интересно. Слязохме на едно място на Бърнард Пойнт, където през 70-те години, 73-та мисля, че беше, или 76-та, мисля, че 73-та, се разбил един самолет на аржентински самолет. И той се разбил в тамошния ледник. И тогава не са открити останки. В 70-те години, предполагам, е било доста по-сложно тогава. Нали? И ние сега, когато слязохме на Бърнард Пойнт, открихме останки от самолета. Да, в смисъл да откриш от самолета. Понеже ледника се топи, той се движи и той започва да изхвърля останките от самолета, който при 50 години се е разбил там. И от кораба, нашия кораб, командира на кораба, Радко Муевски, така решиха да направят, като не знам как се нарича, като възпоминателна церемония навънка на кораба в памет на жертвите от катастрофата. Като преживяване беше уникално. Нали, това не е, защото някои хора ходят на Антарктида с круизни кораби, не мисля, че е също като усещане. Нали. Да, на нашия кораб, между това за първ път изпитвам наистина абсолютно, как да кажа, абсолютна гордост от това, че в смисъл, това е български кораб, на който си дават среща учени от цял свят, нали, които правят наука. Там не работят само български учени. Там имаше хора от две момичета от Гърция, имаше хора от Колумбия, от Испания, всякакви хора, които са там. Една германка, Мишел Албинос, която изследваше теченията, която от 3 месеца сама. В смисъл, тя си празнуваше рождения ден на кораба и беше научила български, беше страшно емоционално за мен това нещо. Да видиш някакво момиче, което 3 месеца е само с българите, там с екипажа, нали, и си работи там, нали, и прави нещо много важно за науката. Научил е български, беше научил и на рожден си ден, даже понеже се оказа, че се занимава и с музика явно по някакъв начин, беше написала песен. Тя изрично каза, не е писана с ChatGPT, нали? И си я беше научил и изпя. Такива много емоционални моменти имаше по време на тази експедиция. Да. Щях да те попитам как протича един ден на Антарктида, но очевидно всеки е различен. Всеки е различен, наистина, като усещане. Аз пак, както се сменя често времето, така понякога, защото от корабите и от базите понякога правят посещение на други кораби и бази, просто за да се поддържат контакти, защото те там всички много си помагат. И на мен ми се е случвало да се качват хора от испанската база просто на посещение. Аз отивам в каютата дребна след обяд за половин час, примерно, нали? И като сляза на първия етаж и вече са се качили нови хора, испанци, говорят си за наука, нали? Все едно чувстваш се хем си на края на света, хем същото време идват някакви хора на този кораб и си говорят. Супер вдъхновяващо е това нещо. И си на някакво място, където парите, може да звучи клише, ама аз бях там 2 седмици и там няма валути. Няма евро, няма лева, няма такива неща. Други неща имат значение. Да. И виждаш как хората наистина се радват на простички работи. Примерно моряците, тъй като бяха изкарали едни близо 4-5 седмици без плодове и зеленчуци. Зеленчуци имат, но те са някакви замразени. Нали? Организмът ти в момента много иска нещо приясно. И мисля, че от испанската база, като се качиха хора и донесоха банани. Тия банани на мен дори, който само 10 дена не бях ял плод, ми се залепиха сърцето, нали, а пък на моряците съвсем. Но е интересно, като слушаш разговори между
капитаните на корабите, които наши казва, нали, понеже от испанска страна ни носят банани, той казва, пратете им сирене. Нали, там, еди си какво, еди си колко бучки. И така, готино и всичко е много, не знам, много по-човешко и така. Един ден слязохме на Хана Пойнт, там е едно място, където има много колонии с животни. Да, ти си го описал. Аз съм описал в книгата, да. Аз между другото случиха много такива неща, които със едно са в книгата и чисто като усещане беше странно, защото едно е някакъв спомен от друг живот. Аз съм го писал и следващия момент го преживявам на живо. Нали. И на Хана Пойнт, когато слязохме, там кораба е малко по-далече акостира, тъй като доколкото разбрах, брега е плитък и да. И малко повече от време отнемане на лодките да стигнат съответно от кораба до Хана Пойнт. Обаче имаше вълна и моряците бяха малко на кантар, дали е удачно изобщо да се слиза от кораба в такова време и при такава вълна. И времето се разваляше. И хората, които управляваха лодките, казаха, че имаме само един час на Хана Пойнт, за да не се развали времето и да стане по-опасно. Там ученици взеха проби, правеха каквото правеха. На мен ми беше най-лесно, защото аз само хода, гледам, записвам си и се вдъхновявам, нали, за книгата, което е страхотно. Но навръщане в лодката, в която бях, и двигателя угасна. Нещо с филтрите, не разбрах какво точно беше, се задръстили се, не знам. Не. Беше кофти тръпка в надигаща се вълна и в буря да седиш в лодка, която е неуправляема, нали. И просто се вързахме за другата лодка, но дори в тази ситуация човек, който управляваше лодката, успя да ремонтира двигателя, така да запази с хладнокръвие, нали, го прави. Но ето още една ситуация. Да, не е само пръстчето, имаш. Не е само пръстчето, да. Да. Но много вдъхновен и зареден изглеждаш. Много. В смисъл, наистина. А пък вече за животни, нали, там няма какво да си говорим. Аз имаше някакъв момент, в който си казвам, добре, то стига вече. Все едно наистина ти прави някакъв подарък Антарктида. То не бяха косатки, китове. Аз затова само съм чел, защото усещането да видиш кит, семейство китове. Смисъл, една майка с малко, просто докато аз си седях, гледайки залеза, мина снимал съм го. Мина под кораба при мен, нали, и чувстваш все едно, виждаш някакво божество, наистина. В същото време, като го видиш това нещо, и като бяхме на остров Дисепшън, който е вулкан, и буквално самия залив на остров Дисепшън е кратера на вулкана, в смисъл кораба влиза в самия кратер на вулкана, то е, нали. Там е едно, наистина някакво абсолютно извънземно място и там има една база, която е на китоловци, които, колкото знам, са напуснали, са изоставили базата на времето след изригване на вулкана и тя в момента е изоставена и се руши и е доста зловещо като място с кости на китове наоколо. Моряците даже казаха, аз не знам дали истина, нали, но в залива като се влезе заради многото убити китове на времето, когато няма вятър и водата се избистри и долу по дъното е бяло цялото от кости. Да, което е зловещо. Да. Но идеално за теб. Да, за вдъхновение, да. Както и бурята, която ни удари. Аз бях на кораба, когато удари най-силната буря, която е ударила базата от началото на експедицията. 150 км в час пориви на вятъра. Не знам дали хората могат да си представят какво е това, но врата не може да се отвори на такъв вятър. Просто си... За мен беше окей. Беше интересно, но наистина като преживяване. И той е много красиво на всичкото отгоре, защото ти в момент си мислиш, че вали сняг, аз си мислих, че вали сняг, и истината е, че не валеше сняг, просто силните ветрове докараха сняг от високите части от острова. И на другия ден, примерно там залива, където е нашата база, беше цялата в сняг, който е довят просто от високите части, а съседния залив, където е испанската база, където е просто по-заветно, никакъв сняг. Нали? И това се нагледаш два свята, те се отстрани погледнати се едно за друго. Нали? Но там абсолютно никакъв сняг, слънчице, нашата база сняг. И така, да. Да те върна обратно в България. Междувременно ти, докато си бил там, върви сериала Мамник. Какво е усещането да видиш това, което се е родило само в твоята глава някога преди толкова години на едно бюро, на един компютър, да го видиш на голям екран, за и хиляди хора да го гледат и да е оживяло? То самия процес, понеже аз участвах като драматургичен консултант и така и по-малко и по работа
работата по сценариите, нали, съм участвал. Беше много интересен за мен, защото аз в гимназията си мечтах да се занимавам с режисура, така че това изобщо се докоснеш до създаването и процеса на създаването, стъпка по стъпка. Един сериал за мен беше някаква, нали, сбъдната мечта. А аз иначе като автор, мен винаги е било интересно да видя чуждия прочит на нещата. Нали? Не говорим само за екранизацията на сериала, но по принцип, когато дойдат читатели по време на литературни срещи и събития, ми носят картина, как са нарисували и си представят нещо. Ние по едно време, когато беше премиерата на Лехуса, бяхме направили с Storytel едно като конкурс за... той не беше ориентиран само към художници. Идеята му беше да накараме хората и читателите, феновете на книгата, да нарисуват как си представят нещо от книгата. Нали, дали от Лехуса, дали от Мамник, няма значение. И това беше супер интересно да видя наистина какво случва в главата на хората. Така беше и с сериала. Нали, абсолютно, нали, няма какво се лъжим. Не всичко е така, както аз съм си го представил, ама то не е лошо. Нали, то е просто различно. Това е просто още един прочит. Нали, на историята. Има някои неща, които споменам в сериал станаха доста по-хубави даже от това, което беше в книгата, защото в сериала понякога, особено за второстепенни герои, имаш повече мегдан да ги развиеш. Примерно Камен, героя на Камен, Йордан Ръсин. Любимец. Аз бях сигурен, че бъде. Между другото, когато аз бях на кастинга, когато Йордан Ръсин се яви, той тогава още не беше чел книгата. И аз при принцип по време на кастингите само седях отстрани и си казах, че няма да се месия. Нали? Там режисьор Виктор Божинов си има думата. Освен ако не ме питат нещо конкретно, понеже съм на мнение, че, нали, много баби хилово бебе, нали, понякога. Той тогава, Йордан Ръсин, когато Виктор Божинов му обясни горе-долу какво му е ролята, какво ще трябва да прави. И Йордан Ръсин само попита, аз понеже, нали, тук съм от Перник, така, мога ли да вкарам пернишки диалекти? Аз съм се обадих. Не може, а трябва. Задължително. Тя че това го вдъхнови още повече и да импровизира и всичко. И бях абсолютно сигурен, че той ще бъде Камен и че ще стане любимец на хората. Даже тогава си говорихме, че трябва да развием повече образом, защото имаме толкова добър актьор, нали, за тази роля, че някакси би било жалко просто така да го прахосваме, така да се каже. Да. Ще има ли втори сезон? Ами Маги Халаджан няколко пъти каза да, още на премиерата на книжната Лехуса. Да, така че се надявам и се надявам скоро да започнем и работа по писането на сценариите. Мисля, че ще има. Всъщност, то вече изглежда като много отдавна да се е случило. Появата на Мамник като книга, като всъщност първо като аудиосериал. Да. Но кой беше момента, в който ти повярва на тази история, знаеш, че това е твоята история, трябва да я развиеш, довършиш и да стане това, което стана в момента? Ами, не знам дали има чак момент, в който точно съм си казал, че чак да повярвам. По-скоро е, нали, има едно правило, пиши книгите, които самият ти би се радвал да прочетеш. Аз това правило гледам да спазвам, да пиша нещо, което аз самия, ако го чета отстрани, бих му се накефил. Нали? И когато седна да пиша, казах, че няма да си поставям никакви граници. Не съм мислил това дали може в България да се филмира, възможно ли е или не е възможно. Нали? И аз в интерес на истината от тази гледна точка си мислих, че никой в България няма да прояви интерес към нещо такова, защото е сложно за екранизация. Факт е. Нали? Фентази смесва много жанрове, не е правилно до сега подобно нещо у нас. Мисля, ние сме пионери, нали, в този жанр. Но просто си казах, че няма да си поставям никакви граници и бариери, няма да ги мисля тези неща. Той Владо Пенов сега, понеже продължава да озвучава и следващите книги, и Лехуса, и Аждер. В Аждер пък там нещата стават много епични и вече съвсем сложни. Там има едни кораби, едни язовири и така нататък. И си говорихме с него и той каза, ти не мислиш изобщо за продуцентите на сериал. Нали? Не ги щадиш. Викам, ами не е смисъл в книгата. В книгата си е книга, нали? Там може да се случва абсолютно всичко. Там нямам граници. А после като дойде време за сценарий, тогава ще мислим какво може да направим и какво не.
Как всъщност работиш? Как протича работният ти процес, като започнеш нова история? Понеже предполагам, че е свързано с много проучвания, с много четения. Да. Виждала съм купчините ти Да. книги, които обикновено... Можеш ли малко да ни вкараш в процеса? Да, както каза ти, проучвания. Често то зависи, разбира се, от историята или от момента на историята. Например, за примамник не съм започнал от самото начало с проучвания. Този епизод, който беше ретроспективния с миналото на Лазар, за него така малко трябваше да спра и да прочита малко повече, за да не напиша някоя глупост. Но за Лехуса и за Аждер има малко повече археология там. Траки, макар че аз имах консултант, там реших, че все пак колкото и да чета, все пак не съм учен и специалист в тази област и винаги има риск да напишеш някоя глупост. Нали? Защото аз когато пиша, аз внимавам повече за логиката на сюжета. Нали? Не можеш да следиш за абсолютно всичко. Трябва ти консултант. И там помолих Виктория Видевска, която е работила по корицата на вълчите разкази. И аз я познавам. Изведнъж видях, че тя всъщност в Фейсбук започва да публикува научни материали и част от своята работа, свързана с скрипионите, за които аз по някаква невероятна случайност точно по това време пишех. И се свързвам с нея и тя каза, аз даже така с такова голямо удоволствие, нали, даже ако трябваше и за без пари ще го направим това. Даже викам, не. Към нека ще наемем, нали, Storytel, нали, да не бъде така, защото това е дълга тема, но по принцип аз съм много против такива. В България много хора така правят лоши практики, че нещо като правиш с удоволствие, ще можеш да го правиш без пари, не трябва да е така. Каквото и да прави човек, нали, нека си го прави с удоволствие, но и да му се плаща. Нали. И така да е. Тя ми помогна много в това отношение. Аз иначе преди да седна да пиша си правя синопсиси на всеки един. Примамник те са разделени на епизоди. Аз така продължих и с Лехуса. Нали, не са глави точно. Понеже там за Мамник беше аудиосериал. Лехуса и Аждер вече излязоха като цяла книга в Storytel, но са замислени като аудиосериали. Те си имат така наречените кукички, клифхенгери, нали, накрая има си някаква структура. Та имам някаква представа преди това какво се случва във всяка част. Нали. Има случаи, в които когато седна да пиша, разбирам, че всъщност това нещо разписано не върши точно работа или не е толкова готино, колкото съм си го представял. Например, мога да дам умира някой герой в някоя сцена. В киното може да е ефектно да има престрелка и да се гръмнат, нали, един, но в литературата, ако няма някакъв съспенс, това за мен лично е скучно. Нали, такива, типа, той извади пистолет, онзи залегна, куршума мина покрай него, втория не го оцели, третия се заби в стената. Това за мен не е интересно. Нали. Трябва да има някакъв съспенс или в екшена да разбираш нещо за случая или за самия герой в самия екшен. Нали, например, в Мамник, аз много обичам този епизод, в който Лазар и Мамника за пръв път се сблъскват на вишката, защото там, освен екшен, разбираш няколко неща. Разбираш, че Мамника е свързан по някакъв начин с Лазар. Той знае неговото име и го нарича по име. Нали? Знаеш, че явно Лазар има някаква сила да убие този Мамник с ножа там, който светва в него. Нали? Знаеш, че Лазар е свързан с самото място на вишката. Нали? Знаеш, че Мамника не може да умре така лесно. Няколко неща, само в една сцена, в която сблъскваш героите. Така че понякога се случва да знам, че тук сега в една сцена трябва да умре някой герой, но начинът, по който умира, да ми се струва не много интересен и да му измисля нов начин да умре. И така. Струва ми се, че си споменавал, че се работи по превод и евентуално издаване в чужбина, така ли е? Да, така е. Даже сега, точно март месец вече би трябвало да е готов превод на английски. Нямам търпение да го прочитая, защото е сложно за превод това нещо с диалекти, много речева характеристика. Да, работи се. Нещо още можеш ли да кажеш? На този етап не. На този етап не мога. Най-вероятно Storytel ще си го пуснат в тяхната платформа на английски в другите страни да се слуша най-малкото това. Нали? След това ще видим и за на хартия да излезе. И
вече веднъж, когато го има преведено на английски, издаването на други езици е доста по-лесно, защото за издателите в чужбина е по-лесно да разберат за какво иде реч, нали, четейки го на английски, иначе на български, ако те не говорят български, не четат на български, е по-трудно. А пък и за тях ще е трудно да го преведат, нали, след това. Така че английски е първата стъпка. Пък да видим как ще се приеме. Аз по принцип мисля, че е история, която хем е много локална, но тя е много лесно разбираема за чужденци. Тя вътре всичко е така описано и разказано, че дори да не знаеш нищо от българска история, това не ти пречи да го разбереш. По същия начин, по който, например, Вещера, нали, той прави с полски фолклор. Абсолютно, да. Достигна до глобална аудитория. Абсолютно, да. Защото има книги, например, не знам, аз лично съм на мнение, че Възвишение, например, който е страхотен роман, но това е книга, която чужденец не виждам как ще разбере и как ще се развълнува толкова, защото е много за нас, за българския менталитет. Нали? Така че, да. Понеже заговорихме и за преводи, и за българска литература в чужбина. Ето тази седмица имаме нов български роман, номиниран за Букър. Мирене Карабаш. Страхотна новина. Но дори чисто... Аз съм и голям фен и я поздравявам. Всички я поздравяваме. Знам, че всички я поздравяват. Да. Тя и като човек е много готин, така че да. Дори да говорим само за българския пазар, за последната година, предполагам си съвсем наясно, че всъщност най-продаваните книги са български автори. С какво си обясняваш този бум на българска литература? Този интерес всъщност на читателите, основно към местни истории? Нямам представа, честно казвам, не съм се замислил и аз, но мога да кажа само, че ми носи много голяма радост, когато дойдат при мен читатели, които кажат, забелязвам го само при по-млади. Пък не е само при по-млади. Има една такава тенденция. Идват и казват, много ми хареса книгата и много ви благодаря, защото аз бях спрял да чета български книги и сега заради вашата книга обърнах малко повече поглед на други книги, което мен страшно много ме радва, защото не е само успех за моята книга, това е успех. А наистина имаме страхотни автори, които според мен просто през годините дълго време така не им се беше давал шанс. Нали? И така, аз за Мамник, между другото, също до някъде си мисля, че успеха му се дължи на това, че излезе първо като аудиокнига, защото ме притесняваше, че аз на този етап, когато излезе книгата, мен никой не ме знаеше аз кой съм. Нали? И книгата е не малка, дебеличка. Ако беше излязла първо на хартия, толкова дебела книга от автор, който е непознат на жанрова литература при това. Смятам, че по-малко хора щяха да посегнат към нея и да й дадат шанс. А пък на аудиото там хората просто пробват и ако им хареса, го доизслушват до края. Ако не, минават на следващата история. Така че аз много често и съветвам така по-младите хора, които искат да се занимават с писане, да не бягат и от различните формати, нали, на историите. Днеска дали ще е електронна книга, дали ще е на хартия, дали ще е аудио. За мен няма никакво значение. За мен е важно историята да си достига до хората и до сърцата им. Всъщност търсят ли те често млади писатели за съвети, специално в този жанр, който в момента е доста хитов, така да кажем. Да. Търсят много и аз доста ми се иска в един момент да направя нещо като някакъв курс по творческо писане, който да е ориентиран обаче по-скоро за млади, защото аз лично нямам все още самочувствието да съм чак гуру в тия среди, че да давам акъл на хората как да пишат. По-скоро да им разкажа за пътя, през който аз съм минал и за някакъв личен опит. Нали? Пък без да го приемат, разбира се, за абсолютна истина и за правило, което трябва да следват. Но виждам, че много хора искат да знаят, така че в някакъв момент ще го направя. Просто не остава време от толкова много книги и неща. Със сигурност не остава време. Вече 2 години се кара да го направя това нещо. Ще го направим в някакъв момент. Да. А самият ти как си се учил? Как започна да пишеш? Аз започнах да пиша, честно казвам, не е като да съм си мечтал цял живот, се занимавам с писане с литература. Аз в началото споменах, че исках да занимавам с режисура. Не ми се получиха нещата и не ме приеха в надпис, обаче в гимназията започнах да си записвам по някаква форма идеи, които съм си мечтал някой ден да ги видя на екран. Те се превърнаха в разкази, от разкази започнаха лека по лека да повести, романи и така. И някакси неусетно започнах се явявам на литературни конкурси,
които особено тия първите, наградата им не е като да е била много голяма, някаква малка парична, която не ти променя много живота, но поне така ти казва, ето, имаш някакъв талант. Да. Може би можеш да пишеш, нали? Дава ти някакво самочувствие да продължаваш. А пък и литературните конкурси, аз също го дам това и като съвет за младите да се явяват. То струва ми се, че се по-малко има, за съжаление, в България. Поне това са моите наблюдения, но особено литературните конкурси, на които има зададена тема, аз много обичах се явявам на такива, защото обичах да мисля какво ще напишат останалите участници, За да напишеш нещо различно. Да, за да можеш да изпъкнеш. И така понякога пишеш нещо, за което ти иначе никога самия не би се предизвикал да напишеш. Аз един от първите конкурси в България специално, защото аз първи, който спечелих, не беше в България, беше в Австрия. Пишех на немски, понеже съм в немската гимназия. И беше конкурс за коледен разказ. Нещо, което си мислих, че аз никога не бих написал. Коледен разказ, как го извъртях там с мръсните дни, когато излизат, нали, чудовища, караконджули и така нататък. Нищо коледно нямаше в това. Но се получи спомен доста земя като решето, се казва разказ. Но се получи доста прилично. Той е във Вълчите разкази, да. И се получи прилично. Разказче. И сега можем ли да кажем, че твоята професия е да си писател? Да. Това също го казвам по време на литературни срещи на млади автори, защото виждам как все още, за съжаление, продължава се шири тази мантра, нали, че писател къща не храни, което не е така. Разбира се, зависи какво пишеш и как пишеш, но това важи за всяка сфера. Нали, никой не ти обещава, че ще бъдеш успешен, ако се занимаваш с нещо. Зависи какво пишеш и какво му е качеството. Нали. Но не искам да казвам на младите, нали, не се занимавайте с писане. Сега няма да цитирам имена, но включително големи имена в българската литература, които аз много харесвам, иначе но съм бил на тях на представяния, нали, те започват с ако искате да се занимавате само с литература, ще умрете от глад. Не убивайте това желание, нали, у младите, нали, за писане. Не е така. Днеска нещата са малко по-различно. Нали, като си говорим и за различните формати. Не става въпрос само за книга. Да, ако мислете и за аудио, и за... Аз между Вълчите разкази в началото си ги издавах, си ги бях публикувал сам бях си направил сайт, в който си бях качил хората безплатно да си ги свалят и да си ги четат. Защото вярвам, че ако историята им харесва, те след това ще посегнат и към книгата и ще си я купат. И така се случваше. Нали. Така че ето пак един канал, където можеш да достигаш до читатели. Просто трябва да търсят различни възможности. Да. Ти спомена конкурсите. Ще има ли конкурс на Storytel тази година? Не съм чувал такова нещо. Аз във второто издание на конкурса на Storytel участвах като жури вече. Mm-hmm. И ми беше много интересно. Там точно нещо подобно се случи, понеже имаше вече зададена тема. Аз когато участвах с Мамник, нямаше зададена тема, можеше да е абсолютно всичко. Не помня как точно беше формулиран. Светът след утре. Да, светът след утре. Да. И там ми беше много... Бяхме направили един лайф с Елена Павлова, с Ваня Щерева, Ана Клисарска и мен, нали, като членове на журито, да даваме съвети на хората, които ще участват първо в конкурса. И аз опитах да им кажа така някакви основни неща. Опитах се да им кажа и за това, че е хубаво да извъртат темата и да не пишат това, което биха писали всички. Нали. И казах даже съвсем коректно. Викам, ако пишат всички за зомбита, вие не дайте да пишете за зомбита. Почти всички бяха писали за зомбита. Което между другото не е лошо, но въпросът е, че твоята история за зомбита може да е гениална, може да е страхотна, но тя ще се изгуби в многотията с хиляди други зомбита. Аз вече след 10-та история с зомбита и бях такъв, нали, пак. И е много трудно да блеснеш по този начин. И вече други малки неща, които виждам, че много автори не си дават. Не го осъзнават, че е важно. Включително това да си оформиш добре текста, той да не е целият подчертан в червено от програмата ти, нали, с грешки. Защото аз като ми попадна такъв текст и аз още преди да седна да чета и си казвам, окей, автора не е проявил уважение към собствения си текст и не е отделил време да си редактира даже първата страница. Защо аз да си губа времето да го чета? Нали, наистина, когато дори програмата ти подчертава грешката, поне тези можеш да ги оправиш, но не.
Така. Имаше един текст, няма да споменавам, нали, автор, и защото и не помня, не само защото не иска. Беше написан, понеже мен може да ми изгуби понякога още от първо изречение някоя история. И започваше с явно е нещо в бъдещето. Не знам каква е историята, тъй като съжалявам, но не я дочетох, но започваше с 2045 година. Мегаполис Варна. Викам шансът. Не искам да обиждам варненци, големи приятели, имам и много фенове, нали? Но шансът след 20 години да бъде мегаполис, нали, Варна, ми се струва леко нереалистичен, нали? Такива неща понякога. Да, не е нужно да си голям, как се казва, футурист, футуролог. Да. За да... Според мен ти е почти готов курса за, Нали? за млади писатели. Да, остава само да го пооформиш по теми. Ами то най-важното е човек да си задава спомен въпроси, когато пише. Възможно ли е това, как, защо, кога, нали? Просто да си задаваш непрекъснато въпроси и да го гледаш от друга гледна точка. Аз като си говорим за конкурси, съм го разказал, това е също по време на литературни срещи, но този първи конкурс в Австрия, който спечелих, наградата му беше нещо, което беше супер ценно за мене, защото включваше курс по творческо писане там на брега на Бодензе, само с млади пишещи на немски език, там 16, 17, 18 годишни, нали? И имахме австрийци писатели като ментори. И те ни даваха всеки ден тема за писане, всеки ден всеки от нас трябваше да напише по нещо и вечер се събирахме, там бяха едни бункалца и си ходахме на гости и се събирахме на маса, съответно на човека, на хората, на които ходим на гости, готвеха и вие се чувствате като едно семейство и нямаше бариери между писателите, по-възрастните. Те не се държаха с нас като с нали, аз кой съм, а пък вие, нали, кои сте. Вие сте там и живеете заедно и си готвите заедно и сте едно семейство и всеки се занимава с писане. И те самите също пишеха и всеки ден, събирайки се, си четяхме пред останалите какво сме написали и останалите трябваше да кажат по едно хубаво и по едно лошо нещо за това, което ти си написал, всеки един от нас. Което е супер ценно, защото те учи да даваш критика, но и да понасяш критика и да си даш сметка, че срещу теб стои човешко същество. Нали? Защото в България много често, нали, ме питат аз как нося на критика. Аз нося доста на критика, ама когато е критика, а не нали, това е гатите потията. Нали? Това не е критика. Нали? Аз не искам да участвам в някакви заяждания, нали, такива неща, защото нямам нерви за такова нещо просто. Да. То няма и смисъл. То няма и смисъл, да. То няма разговор, когато се зададе такъв тон. Четеш ли отзиви за книгите си? Да, чета си ги, мен ми е любопитно. Освен това аз обичам и да си говоря и с читателите и с феновете, особено когато пък има някакви конкретни въпроси, някой, когато нещо не е разбрал. Нали? И няма как да не му отговоря сега на човек. Искам да обясня защо нещо е така. Да. И така, да, чета, интересно ми е. В смисъл, това е... Някои автори казват, аз не пиша за другите, пиша за себе си, това са пълни глупости. Нали? Пишем за другите, не може да не ти е важно мнението на другите, какво мислят, а пък и ти можеш по този начин да си направиш изводи за следващите книги, да си някаква полука. Аз между другото за Мамник съм далеч от представата, че е съвършената книга. Нали? Аз си виждам вече колкото повече време ми дава. Толкова повече си виждам някакви неща, които бих променил, пренаписал, може би ако остане време, нали? Чисто стилово си има забележки. Знам ги тия неща, не съм... гледам да не бъда като с конска паци, нали, да си мисля, че най-велики съм. Така, няма такова нещо. Аз на себе си гледам като на... не знам, даже някой автор му беше казал, като на аматьор, който не се отказва. Просто продължаваш, пишеш. Аз като напиша една книга и вече мисля следващата. Може да се връщам и да знам, че нещо не е било идеално, но в момента, в който си го написал, така ти се струва, така в този момент за теб това е било решението и така, да. Може ли да кажеш какво всъщност сега очакваме от теб да излезе, пак да ги систематизираме, понеже... Накратко. Да. Сега първо Аждер, третата част на хартия. През април, да. После, обаче тя се редактира още Караеврен и затова е много голямо въпросително, но така сме го планували на аудио да излезе четвъртата Караеврен. Която е много голяма. Която е много голяма и затова не се наемам с точно дата. Да. Но това е целта. Целта е май месец да излезе, но все още я редактираме, именно защото е много голяма. Е малко така под въпросително, но се надяваме май месец да излезе на аудио. А това е финала на Мамник, нали?
Ще видим. Виж как между другото зададох въпрос, пък то. Да. Пак си оставяме една вратичка за... Няма да ги... Ще видим. Добре. Да. И вече тази история с Захари Бахаров, която казах, че си чака своето време. Мартар. Обаче, може би няма да бъде тази... Не знам, ще видим. Това вече трябва да разберем с издателството Колибри, защото там ще излезе. И с Storytel, дали е добра идея тази година да излиза или може би до година, тъй като просто стават много книги в рамките на вече по-малко от една година. Не е добре просто аз не мога да смогна, както се казва, да се среща с читатели. Нали? Е хубаво да се даде малко въздух между тях. И вече написването на Пермафрост, което обаче до година ще го бъде това нещо. Да. Започна ли? Не съм още. Аз сега още работя по редакцията на Крайврен. Мартар трябва да се редактира. Още някакви неща финални по HDR преди печата му. Така че съм решил, че тази година активно няма да се пише книга, ще се работи по редакциите. Васко, стискам ти палци за всичко. Супер много се радвам, че дойде, че си поговорихме и всички чакаме да четем още. Много ти благодаря за този разговор. Благодаря. Мерси много.